По покана на Златка Димитрова, специален гост на благотворителния търг концерт в помощ на малката Вики бе италианският топ модел Мария Сая. Hello, everybody. Здравейте! Казвам се Сая Марина Мануела. За мен е огромно удоволствие да съм тук в България. I meet Zlatka. Запознахме се с Златка преди няколко седмици и веднага станахме приятелки. Когато тя ми разказа за проекта и казах: "О Боже, колко прекрасно нещо ще направиш!" И ето ме тук да я подкрепя. Because in the same I have a... Защото и аз имам благотворителен проект за деца в Руанда. I want to tell you a small secret. Искам да ви споделя една малка тайна. Моята прабаба е българска жена и в моето тяло тече българска кръв. Благодаря ви, България! Обичам ви много. Очевидно е, че красотата ще спаси света по един или друг начин.